Португалия е страната, където земята свършва и започва океанът, и която в голяма степен е свързана с мореплаването и историята на великите географски открития. Тя ще ви впечатли с приказни пейзажи, чудесни плажове, изобилие от културно и природно наследство, включено в списъка на ЮНЕСКО. Лисабон, столицата на Португалия, е обявен за една от най-спокойните и привлекателни столици не само в Европа, но и в целия свят. Португалия, подобно на Испания, се слави с любовта си към живота и възможностите да се наслаждаваме на всеки един миг от него. Авейро, португалската Венеция, също ще ви впечатли, а ако желаете добра all-inclusive почивка в Португалия, то вашето място е в Алгарве. Ако сте любители на водните спортове и по-специално сърфа, Португалия е вашата дестинация, защото е известна като едно от най-добрите места за сърф в Европа.